Здравейте с предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров, телевизия Европа и радио Европа новините сега, за тези, които не могат да ни гледат по телевизия Европа. Днес, както всяка събота, вие сте с това, надявам се, харесвано и очаквано от вас предаване, в което се опитвам да вече повече от година и половина да разбивам митологиите в българската история, в времето на прехода, митологеми за българо-руските, българо-съветските отношения, както те, които следят редовно, знаят, че не пропускам важни дати, които са свързани с европейска, съветска, руска или световна история. И всичко това става, както знаете, което е запазена марка за това предаване, единствено и само на базата на документални доказателства. Тук една жена ми каза, не върви. Ама чух, разбрах някъде панаслъчки, така между другото, навехто по коридорите, някой нещо ми каза, не. Такива хора тук няма да видите, няма да чуете и това е причината да настоявам, че това е единственото предаване в българския ефир, което изпълва на 100% характеристиката документална публицистика и никой до момента не е могъл да обори нито едно твърдение и документално заключение, поради простата причина, че няма какво да извади на среща. Да, може да има всякакви лични мнения, този такъв, он е унакъв, този има мустак, другия няма, що е с червена вратовръзка, що е с синя, но по сериозните въпроси никой до сега не е успял да обори нито едно твърдение и теза в това предаване. Днешното предаване съм убеден, че ще предизвика отново полярни мнения, което е добре, защото означава, че си вършим добре работата. Темата му е Румен Радев се сблъска челно с националния интерес по темата F-16. Мой гост и ваш е журналиста Стефан Ташев. Здравейте, господин Ташев. Здравейте на вас и на С него ще говорим по тази изключително важна тема. Тя ще бъде и като продължение на предаване преди няколко месеца, което пак с Стефан Ташев правихме за Румен Радев. Дали е руски проект, дали е случайник в политиката, дали е браконьер в политиката, дали така обича като да браконьерства, обирайки някакви позитиви, ако щете дори от партията, която го е подкрепила, и опитвайки се да прави свой политически проект, с кого го е правил този проект, разкрихме тогава много подробно. И сега ще разкрием защо позицията на Румен Радев, който е бил по цялата йерархия на военновъздушните сили, последно като командващ ВВС на Република България, защо в днешно време той и неговия секретар Димитър Стоянов вземат едни позиции, които човек, ако не знае тяхната професионална кариера, ще си каже, бе, тия хора нещо са пили, не са гледали етикета и говорят като все едно са падали на главата си няколко пъти. Има абсурдни изявления от страна на секретаря на Румен Радев, едно от които е, че самолетите, които сме купували F-16 Block 70, били, моля ви се, на нивото от 1913 година. Ми това да хванеш някой напълно неграмотен човек, няма да изтърси подобна глупост. За всичко това и за много повече ще говорим в това предаване. Господин Ташев, как ви се струва това заявление, че F-16, Блок 70, които до края на годината ще бъдат поръчени и предплатени 150 бройки от тях, а за следващата година още 150, т.е. само в рамките на първите две години тези самолети ще бъдат повече, отколкото всички произведени грипени за целия 10 годишен период от времето, когато и повече дори се произведе. Какво значи да каже Димитър Стоянов, F-16, Блок 70 са на нивото на 1913 година. Това е безумно твърдение. То е толкова дезавуиращо. Ами вижте, това е част от цялата пропаганда, която се е задействала с всички сили срещу сделката за F-16. Това е, казвам, моят съвсем скромно мнение, но то се вижда с просто око. Първо, малко да искам да попитам. Този Димитър Стоянов, кой го е избирал? В какви избори е избран? Къде се е явявал? Генерал Решетников. Това е касни да го е провеждал Решетников. Въпросът е, че този човек не е президент. Румен Радев е избран от на втори тур на президентски избори. Но този Димитър Стоянов като какъв се изявява? Вие помните ли, примерно, да сте виждали началника на кабинета на Желев, на Стоянов, на Парванов, да излиза на Плевнениев, да излиза да говори по телевизията? Нямам такъв спомен. Никога. Никога. Или Лазаров, който беше, познаваме го, нали, с вас заедно. Да. Аз не съм го чул да си отвори устата по телевизия. Те са началници на канцелари, на
както и да е, но прави впечатление, той човек е изключително агресивен по всички телевизии. Началника на канцеларията на Плевнелия, сещам Цветлин Йовчев, той, когато напусна президентството, за да разработва научна тема, тогава се появи и така нататък. Мега чували. Като въпросът е, отговорът е елементарен. Значи това е част от цялата тази кампания, която се води също сделката за F-16. И това може да го кажем категорично и това? Аз мога да го кажа и ще обясня защо. Писал съм по темата още януари месец, когато беше първата атака, когато се обясняваше как този самолет първо беше, бяха пуснати няколко мита, такива и фалшиви новини. Първо, че самолет не, този самолет не съществува, че България купува нещо на хартия. Ще строи завод, че ние едва ли не тук ни мамят и мамим хората, като поддържаме сделката за F-16. След това беше пусната, се появи един господин, бивш вътрешен министър от партия АБВ, сега лидер, който каза, че веднага трябва да се спре тази сделка, между другото те сега пак го искат, АБВ, защото единия F-16 имал един двигател, а МиГ-29 имали два двигателя. Този министър бивш, не бяха ли го били в охраната на Галев, не ли са го повредили нещо и там да идат цялата? Но говори откровени глупости, на които хората се връзват. После се обяснява, че този самолет е стар, от 70 и не знам коя година. Ние купуваме се едно стар кола, трета употреба. Това беше третия мит, които се пускат от издания, които обслужват около президентство, около БСП, около руската, извършват руска пропаганда. И къде там ги стягат някъде шапката. И в един момент човек се замисля, и самия президент, който преди години твърдеше, бе известно му интервюто във вестник Преса, в който и аз съм работил, как той казва, че е най-добрият самолет F-16, изведнъж президента твърдо за Грипен. И той го казва, че тогава за втората употреба F-16, който трябваше да имаше като предложение. От Израел или от някъде друго? Това 2014 година. Имаше от Португалия, имаше от Израел предложение. Когато януари месец, когато беше решено вече работната група и правителството реши, че се закупуваме F-16, президента Радев се сякаш пощуля и започнаха страшни атаки. Той каза, че сделката е непрозрачна, че е корупционна, каквото и да значи това е, как ще го докаже, че тази сделка е корупционна, не ми е много ясно. И оттам всичките, които му пригласят и цялата пропагандна машина се задейства моментално. В момента тези хора са в истерия, наистина са в истерия. Виждате какви под всякакви телевизии, медии се атакува, колкото се може да се обясни на хората с тотален популизъм. Говорим, че единият вариант беше, защо даваме толкова много пари, а за пенсионерите няма, за дечица няма. На тези въпроси отговорът е един прост. Проблема е, че ние, че България в момента сключва една изключително историческа сделка, мога да кажа, военно-политическа и бизнес сделка, която за в бъдеще, може би за бъдеще, близките 50-100 години. Това е атаката също F-16. Аз ще си позволя да кажа нещо, което съм го казал и друг път. За мен Румен Радев е най-неподходящия човек на най-неподходящото място в най-неподходящото време. Покрай казуса F-16, всичко това го умножете по 10 и ще получите всъщност кой, виж кой говори там, да го кажем, както имаше един такъв филм. Колеги, дайте сега първа снимка, да видим другаря Радев като член на БКП в поделение 32530 в Равнец. Ето го тук в дясно. Този човек, който претендира да има експертиза, сега ще видите в периода 87, когато отива в Равнец, до 93, когато граф Игнатиево е преместен от цялото поделение. Дайте от 2-1 до 2-7. Да видим една дозина наказания. Гледайте сега. Допусната предпоставка за летателно происшествие. Румен Радев я е допуснал. Давайте нататък от 2-1 до 2-7. Да гледат зрителите и Белким вече няма, ето отново, донесение за предпоставка за летателно происшествие в поделение 32530 Равнец. Кой е виновния? Старши лейтенант Радев. Това е великият специалист, който днес ни обяснява колко F-16 били недобри, колко били незаредени с... Гледайте какво става тук пак. Румен Радев, командир на първо звено, допусната предпоставка. Нова предпоставка за летателно происшествие. Кой е виновният? Старши лейтенант Радев. Той е заповед за наказание. Само гледайте какво става сега. Тук е супер интересно. За слаба заинтересованост от подготовката на подчинените му лица и несвоевременна проверка, наказван с мъмрени Румен Радев. Тук, кой е той, който не спазва устава,
който не спазва отношенията с подчинените, старши лейтенант Радев, разбира се. Свършиха най-накрая. Същото нещо, дайте от 3-1 до 3-7, за да видим, за да имаме документален бекграунд, да видим сега другия, който е умникът. Това пък е неговия секретар по национална сигурност отбрана Илия Милушев. Той пък е влязъл в годишния анализ за допуснатите предпоставки. Гледайте, този документ е култов. Разсекретен, декласифициран военния архив в Търново. Те си мислят, че така ще мине. 29 ноември 1988 Илия Милушев за малко да затрие цял самолет. Ето пак тук е недисциплинираност. Кой? Милушев. Заповед за... тук е... Стоп, спрете сега този документ. Това е много важен документ. Старши лейтенант Илия Милушев, временно изпълняваш длъжността за КПЧ на първа ескадрила. Значи този е и освен това партийно-политически офицер. Този, който му е секретаря сега. Това президентство, колко пъти ще го оскверняват с разни политофицери? Аз ще кажа сега, защо говоря за оскверняване. Дайте нататък другите документи за Илия Милушев. Ето пак, донесение предпоставка за летателно происшествие, също поделение, 90-та година, Илия Милушев. Ето, виновен капитан Милушев. Ето пак, отново предпоставка за летателно происшествие. Кой е виновен? Капитан Илия Веселинов. Ето го той, господин. Той е поне по-тих от другия Димитър Стоянов. Вие видяхте ли за какво става дума? Да. Това е дозина от наказания за великия летец Румен Радев, и за Милушев, той не съм го профилирал Димитър Стоянов, но ще му обърна внимание, както вече виждам, че започва да нахалства и трябва да махнем маската на неговата... Казваме, колко души са гласували за него, той излиза от телевизията, раздава присъди, той е човек по всякакви теми, за корупция говори, за като какъв човек, той е един чиновник. Страшно арогантен и нагъл, дава някакви оценки. Да, на какво основание аз също не разбирам. Президентът е различно нещо, Румен Радев. Той е избран на избори президентски. Но този човек е какъв... Ама Румен Радев също няма право, както вие отбелязахте, да казва, това е корупционна сделка. По този начин той подхранва едно говорене за корупция, за което не стои нищо. Аз не казвам, че няма корупция. Но той трябва да седне... Да. Няма да му откаже никой шеф на специална служба, ако той поиска. Докладите им отиват при него. При него постоянно. Да. И да говори като някакъв една жена каза. Сега не може президентът да казва, това е корупционна сделка. За да кажеш това нещо, ти трябва да имаш доказателство. Излизаш и казваш, тази сделка е корупционна, защото еди кой си, еди какво си направил, еди кой. Иначе ти си държавен глава, обединител на нацията по конституция. Не можеш да говориш такива неща. Просто не можеш. Или казваш А и Б, или казваш само А. До момента президентът говори за корупция в държавата, без да е дал нито едно доказателство. До момента. За две години слушаме само общи приказки. Аз имам съмнение, направо бих казал, че съм убеден в това нещо и с вас ми го коментирали, но нека да напомним на зрителите, защото те не са длъжни да помнят всичко. Колеги, дайте 9196, да видим кой е един от стоящите в задколисието, зад нещата, скрит съветник на Радев. Ето този на трибунката, това е Стоимен Стоименов, тук в неговото амплуа, ето го тук с Добри Джуров. Този човек е бил в главното политическо управление на армията, ето го този нахалник, който беше сътропосъл при Росен Плевнелиев като секретар по съветник по национална. Вижте го тук с ченгето от ПГУ, Тодор Бояджиев. Тук той е Лазар Мурджиев, познат ли ви е в ляво? Ето къде е. Маргарита Попова. Ето го тук пак същия Стоименов с Чавдар Калайджиев от Румно и разни други такива, щях да кажа от репки, ма няма да стигам чак до там. Между другото, в началото е Васил Зикулов, той е гереушника, където се е сложил ръката на рамото му Стоименов. Това е 24-5 години шеф на Румно, човек, който е бил дясна ръка, според мен е бил вербован от руснаците. И Вашутин, който е шефа на ГРУ, много интересни неща пише в мемуарите си, а и той е самия пише как и Вашутин му е бил едва ли не като кръстник и нещо такова. Този човек, както вие много добре го описахте в едно предаване предишно, е един от основните днес съветници на Румен Радев. Да. Задавам отново въпрос, как този човек беше цъфнал 2011 година при Плевнелиев. Идея нямам. Нямам идея и аз.
Този човек все пак да не забравяме, че маса порази направи. Е бил не само в глав главното политическо управление на Народната армия, а бил в отдел военен на ЦК Светая Светих. Ето, аз веднага ще го покажа. Светая Светих на всички кадри в армията и Министерството на отбраната. Ето доклад от министъра на Народната отбрана, армейски генерал Добри Джуров и на глав пълна на армията Митко Митков за изпращане. Молим съгласието от отдел социална и национална сигурност на ЦК на БКП да бъдат изпратени на обучение в Висшата военно-политическа академия Ленин, 84-та година, следните офицери. Сега да кажем, че той отдел социална и национална сигурност е военно-административния отдел, който от 84-та година се казва така. И ето го висш академичен курс за ВПА Ленин. Али да видим този документ от военния архив в Търново. Какво пише там? Пише ли, че той Стоименов е бил във военно-политическа академия Ленин? Военно-политическа, това са най-гнусните хора в армията, бяха политофицерите. Аз съм бил и вие сте били в армия, знаете за какво става дума. Ето го, Стоименов. Този човек на 325-та година от падането на режима се появи като съветник на Плевнелиев. Да. Човек, за който аз съм гласувал. Аз тук ще се призная, че голяма част от моя патос, това го казвам на хора, които са ме обвинявали, че защо нападаш Плевнелиев? Ами ето за това го нападам. Ето сега тук още документ. Справка от самия отдел социална и национална сигурност с подписа на Велко Палин. Тия документи не са показвани, между другото, искам да ги покажа, за да могат нещата да стоят наистина документално солидно. Ето го този документ. Това е цялата, целия справка за мероприятията на този отдел. От май месец 88 година. И какво намираме тук около Велко Палин? Вижте, едно от мероприятията, Велко Палин и заместник завеждащия отдела и след него и Стоименов, който е инструктор в този отдел. Този човек е бил готвен за много голяма кариера, ако не беше паднал режима, той щеше да направи и при ония режим прави кариера и 25 години след падането на режима, 2011 година е бил в ДАНС обучаващ се. Какво може един човек, който 63-та година става член на БКП, човек, който е бил политофицер през годините, който е на Добри Джуров и на Велко Палин бил дясна ръка. И ето, да. И този човек в един момент и днеска на 30-та година, аз имам чувство, че той ето длъжностна характеристика на тия сътрудници в отдел военно-административен. Инструктора се привлича на работа в отдела след задълбочено проучване. Инструкторът е основна фигура в апарата на ЦК на БКП и е номенклатура на секретарията на ЦК на БКП. Номенклатура. Номенклатура. Този Стоименов, който днес отново стои зад кулисите и зад Радев и отново накланя везните в говоренето на Радев към защита на проруския интерес, какъв да бъде друг? Ми то няма, той там да иска да се промени, не може да се промени. Ето го какъв е бил като инструктор този Стоименов. Господин Тодоров, като показват тези документи, се дава отговор на въпроса, защо чак сега България ще купи F-16. Ето, аз за това ги показах, господин Ташев. Това е. Не за друго, а защото това е един от крайъгълните въпроси. Защо? Колеги, в Полша говорят за F-35, а ние казваме, тук всичко е много назад. И забележете, че хора, които трябва да бъдат, ако са истински български военни, натовски, американски, каквито ги... Че да го покажа той, да го видят Стоименов. В днешно време, къде е той? Болшевик. Когато казват защо всичко е закъсняло, ми закъсняло, че трябва да рием Авгиеви обори. Точно така. Точно така. Руски проекти, руска връзка, да? Руски лобизъм. Вижте, в това студио и в едно друго, където беше Коритаров преди години в една друга телевизия, за пръв път извадихме това, че Радев е било синхронизирано неговото издигане с генерал Решетников. И ето сега избран, дайте колеги 14-та снимка, Радев с хора на генерал Решетников от Института за стратегическия, сега ще го видите, вече избран президент. Ето. Така, край на първа част на предаването, сега новините по ТВ Европа и Радио Европа новините сега и продължаваме с Стефан Ташев, втора част на предаването документите.